Съвсем накратко, фирма Дилком, която представлявам, нали, която се опитвам да презентирам в момента, се занимава с баркод, скенери, етикети, принтери и така нататък. Неща, които знам, че част от тях се ползват в библиотеките специално. На този слайд. Аз може би трябва да отворя на цял екран да се вижда, да е по-добре. На този сайт спокойно може да видите подробно с какво фирмата ни се занимава, в какво сме специалисти. Презентацията, свързана с днескашното участие RFID технологиите, са част от нещата, с която фирмата се занимава и са, може би, бих казал, новите тенденции, с които ние гледаме да се съобразяваме. Вече има библиотеки в България, които са внедрили тази технология. Имам предвид RFID технологията. И ако си комуникирате помежду си, нали, с колеги, които вече са я внедрили, ще видите, че една такава технология може многократно да подобри работата на една организация, като цялата система, цялата информация, цялата база с книги може да бъде обхваната в една информационна система, да бъде следена много стриктно и това би могло да доведе до много по-добро качество на обслужване на клиентите и много по-добра сигурност в съхранението и опазването на книжния фонд. На този слайд ви показвам една кратка структура на такава система, какво представлява и какви компоненти има, за да може да придобиете представа. Може би много от вас или много от библиотеките използват в основата си баркод. RFID на практика е една крачка над граждани, която дава повече възможности. Естествено, цялата база, цялата информация се организира в един сървър с съответно софтуер, който следи целия процес и съхранява цялата информация за всички обекти, нали, защото могат да бъдат книги, CD, друг тип документи, т.е. Тази система може да управлява почти всякакви видови документи. Системата позволява или може да бъдат изградени зони за самообслужване. Нали, тук може да се види, нали, където читателите могат сами да взимат, да се регистрират, да се отрегистрират книгите, да ги връщат, да ги вземат и така нататък. Съответно, има работни станции, които се организират в самата библиотека. Има системи за защита, където всеки един продукт, който минава през тази система, се детектира и ако той е извън системата или, примерно, неправомерно се опитва клиент да изнесе даден продукт, тя системата, алармата ще се задейства, съответно пък там съответните организация или охрана, нали, би трябвало да си свършат своята работа. Така че, може би ви, тези неща, които ви показвам като цяло, вие ги знаете. Но най-важното – RFID. За разлика от баркода, RFID системите позволяват едновременно четене на информация от много обекти. Съответно, не е необходимо пряка видимост да има до книгата. Просто книгата може да мине през антената или да бъде сложена до четеца и едновременно, примерно 5 книги биха могли да бъдат регистрирани или записани на картона на съответния читател.
предимства на една такава система, която да бъде изградена върху RFID. Дава възможност за организиране на зони на самообслужване, т.е. не е необходимо персонал, който специално да дава, да разрешава, да пише, да въвежда в системата и така нататък. Това може всеки един читател да го прави самостоятелно. От лявата страна на слайда на картинката виждате една снимка, една дама, как извършва тази дейност. Другото голямо предимство е, че малък наброй служители могат да оперират с огромна база данни, огромно количество с книги и други продукти, които се съхраняват съответно в библиотеката. Техническите възможности дават много бърза и лесна и прецизна инвентаризация да се направи с такъв не баркод, а RFID четец, който минавайки по рафтовите в рамките на секунди изчита цялата база данни. Съответно, тази технология позволява лесно локализиране и търсене, т.е. изграждайки една структура на библиотеката и местоположението на всяка една книга може да бъде описана в сървъра, с един скенер много лесно може да бъде открита точно книгата, която читателя иска да намери и да ползва. Другата възможност, която дава RFID технологията, е възможността за организиране на защитни врати, както в повечето магазини, в които в моловите в момента особено ги има. При неправомерен опит за изнасяне на стока, продукт, дреха и така нататък, на изхода има антени, които се задействат при опит да се изнесе неправомерно стоката. Същото може да бъде организирано в библиотеката, използвайки RFID технологията. Тоест антената прочита всички книги или всички етикети, които минават през нея и съответно реагират, ако имат неправомерен опит за изнасяне на продукт. Също така е възможно изграждането и има такива, естествено, в снимката в дясно се вижда не обекти, а може и така да го нарека, обекти, където е възможно връщането на книгите да става автоматично, без участието на персонал, без участието на служители и това нещо да работи 24/7, както един банкомат, сложен на входа на банката. По същия начин има възможност да се изградят такива системи. Просто читателя може да си вземе книгите, да се регистрира с читателската си карта и да ги върне по всяко едно време, а на другия ден от служителите в библиотеката да разставят книгите по съответните им места. Така че всичко това дава наистина възможност за много-много добра организация и проследяване на всички обекти в една библиотека. Тук съм дал няколко примера за различни видове RFID етикети, различни технически възможности. В исторически план първите автоматизирани библиотеки на база на RFID са направени още около 2000-та година в щатите от фирма 3M. И те са тръгнали на база на 13,56 МГц RFID чипови. Тогава те са били по-популярни. Те имат един недостатък, че имат малък обхват. Също така, един от недостатъците на тази по-стара, бих казал, технология е, че в момента всеки един съвременен телефон има четец за NFC, т.е. за RFID на 13,56 МГц и почти всеки средно квалифициран хакер би могъл да промени записа в чипа. Така че това е технология, която съществува, все още се ползва, но според мен тя е малко
изостава. Плюс това, тук етикетите, които виждате, те са по-големи като обем и където и да се сложат в книгата, те ще бъдат почти видими за читателите и вероятността някой да ги отчопли е много голяма. Затова съвременните или следващите, по-новите тенденции е да се работи на свръхвисоки честоти. На този слайд съм показал някои неща. RAIN RFID се води по-новата технология. Работната честота е 850-960 МГц и обхвата на техническите устройства е до няколко метра. Така че могат да се изградят по-широки портали, може да се правят инвентаризации от по-голямо разстояние. Така че това като технология е за мен водещото и се налага все повече. Най-новите системи са изградени на този принцип. Тук какво съм показал? Най-вляво съм показал един чип, една антенка, която е с размери 95 на 3 мм. Това нещо може да се сложи, да се постави между страниците на книгата някъде по средата и то няма да бъде по никакъв начин забелязано от никой, а в същото време книгата ще бъде идентифицирана. Т.е. тя ще си има код. Паметта на този тип може да стигне до 512 бита, т.е. в един чип може да бъде записана достатъчно количество информация, за да може да се проследи огромен обем, нали, с книги. В средата има една картинка, как изглеждат ролките с тези етикетчета, а в дясно съм дал една снимка на робот. Вече съвременните библиотеки имат такива роботи, които автоматично могат да правят инвентаризация, нали, да обикалят самостоятелно в големите библиотеки. Така че всичко това, което казах или ви разказах, е възможно, има техническа възможност да бъде направено. Някои от библиотеките в България вече работят с тази технология. Така че надявам се, давайки ви подобна информация и хората, които са с идеи да внедряват такава техника, бихме могли да им бъдем от полза. Така че благодаря на организаторите за дадената възможност да представим тези нови технологии. Надявам се те да намерят място и развитие, нали, на нашите библиотеки в България.